Тук да ви кажа. Нищо, да гледа така. Не се забива. И пробваме. За нас важно да почне да се сбива, за да може да... Значи това е лоша дума. Не дейте така. Ние не излитваме никой. Просто да си отиде при мама и при теб. Ще е най-добре. Много ясно. О, милата. Значи не всичко изяжда, но важното е, че има желание. Сега това ще пластирирам с пенцовката и ще го дам. Браво. Браво, браво, майче. Всичко. Ако се е метнала на тебе или на мене, ще е лекото за последно. Майче. Ама тя яде докато спи. И така е, обаче, общо не е от нещо тук. Защото мислите, че трябва да мине всичко, лека по лека минава. Милото. Това не са ли близнаците? Или са близнаците? Стига си ревала, мама. Добре, елате да го смечи. Да гледам. Диши ухото. Пои на ухото. Така надолу, виж. Майко. Майче, трябваше друго име да ти избереме, бе. Косматка. Матка, косматка. Тя си хафа, милата. Майко, ухото е супер. Но краката й са моите крака, му съжалявам. Другия вариант е едно бело пиво на 12. Другото да на 12. О, милото.